Тайната на Тунгуския инцидент ни връща повече от 100 години назад във времето. И до днес, след толкова дълго време, все още не знаем точно какво тогава падна от небето и се удари в Земята. Беше ли това метеорит, комета, космически кораб или нещо съвсем различно, което дори не можем да си представим? Едно е сигурно, никога не е намерен твърд следа от обекта, който се е устремил към нашата планета. Добре дошли на всички! Много хора сметнаха цялата тази история за преувеличена сензация за нищо, но определено не защото самият инцидент не заслужава внимание. Обратно, той определено заслужава и това по наистина невероятни причини. Благодарим, че се присъединихте към нас в нашия канал. Нека се потопим в това какво всъщност се случи в онзи странен и незабравим ден. Как всичко започна? Историята на Тунгуския инцидент започва на 30 юни през 1908 година. В този ден дълбоко в средната Сибир, близо до реката подкаменна Тунгуска, удари една от най-мощните катастрофи в съвременната история на Земята. Счита се, че катастрофата е предизвикана от горящ обект, който се е устремил по небето от югоизток към северо-запад. Повечето свидетели разказвали, че са видели огромна огнена топка, летяща над главите им, докато други я описвали като огнен цилиндър, а трети твърдели, че са забелязали няколко обекта, преминаващи бързо един след друг през небето. Говорело се, че от огнената топка излитат искри, докато лети след себе си, оставяйки плъмтяща опашка и синкави ивици в небето. Според хората, намиращи се на приблизително 20 до 45 мили от мястото, където се предполага, че е паднал обектът, първото, което усетили, била гореща вълна от жар, толкова силна, че им се сторило, че дрехите им внезапно се възпламеняват. След тази вълна от разгорещен въздух последвала силна ударна вълна, която ги поразила като взрив и повалила хората на земята. След това дошъл оглушителен звук, сякаш е изстрелян огромен орадеен изстрел или сякаш гигантски камък се е сблъскал с земята с трясък. Приблизително 20 мили от зоната на удара двама членове на племето Евенки, Чу, Чанча и Чикорин, описали, че са чули ужасяващ звук, сякаш нещо пада или може би мощен огън, малко преди да видят на небето светкавицата на второ слънце. Светлината била толкова изключително ярка, че не можело да се гледа без болка. Това описание днес напомня на много от нас нещо тревожно познато. Важното обаче е да се отбележи, че това свидетелство е записано почти 40 години преди да бъде първо изпробвана атомната бомба. По това време никой на Земята не можел да си представи, че нещо такова може някога да съществува. И все пак хората в село Кесем Шойер, на повече от 250 мили от предполагаемото място на удара, съобщавали, че са чули не един, не два, а 3 огромни взрива, които с мощта си поваляли хора на земята и чупели прозорци. Каквото и да паднало този ден на Тунгуска от небето, ефектите му се разпространили по цялата планета. Сеизмични станции дори в Великобритания и Съединените щати записали трусове, а метеорологичните обсерватории регистрирали една от най-силните магнитни бури, наблюдавани някога. Изглежда, че тази магнитна аномалия предизвикала странни и мистериозни бели нощи, настъпили в края на юни и началото на юли. Например, в Шотландия небето на север светело с толкова странна светлина, че хората можели да четат вестници на полунощ, а фотографите снимали без светкавица. Из цяла Европа и Западна Сибир хората наблюдавали изкрящи сребристи облаци и редки халови пръстени около Слънцето. Ако нещо такова се случеше днес, интернет буквално щеше да полудее. YouTube и всички други социални мрежи щяха да бъдат залети с видеа и снимки за няколко часа. Научни изследвания. През 1908 година никой не подозирал, че странните атмосферни явления и сеизмичната активност по някакъв начин са свързани с падането на метеорит над Тунгуска. Инцидентът бил споменат само много накратко в няколко местни сибирски вестника и през следващите 13 години останалият свят нямал никаква представа, че нещо се е случило. Промяната настъпила през 1921 година, когато историята внезапно привлякла по-широко внимание. През тази година
метеоритна експедиция, водена от Леонид Кулик от метеоритния отдел на Минералогическия музей при Съветската академия на науките, се отправила в сърцето на Тунгуската тайга, въпреки че в научните списания били публикувани само няколко статии. След това мистерията на Тунгуското събитие бързо предизвикала световно любопитство. Кулик обаче достигнал мястото, където се предполагало, че е паднал метеоритът, едва през 1927 година. Между 1927 и 1939 година той провел общо 4 експедиции в района на Тунгуска и още от първата изследователска мисия станало ясно, че мащабът на падането на небесното тяло е бил наистина огромен. Кулик и екипът му документирали, че повече от 770 квадратни мили тайга били напълно смачкани. В зоната, считана за епицентър, върху територия с ширина приблизително 3 до 5 мили, дърветата все още стояли изправени, но били изгорели, без кора и клони. Видът им подсказвал, че от небето е ударила мощна вълна от жар, заедно с мощна ударна вълна, насочена направо надолу. В по-широката област, на разстояние от 5 до 9 мили от центъра, дърветата били изтръгнати от земята и събрани в хаотични купчини. В още по-голяма зона, достигаща приблизително 19 до 25 мили от центъра, всички дървета били повалени в радиален модел, като стволовете им сочели от центъра като спици на колело. Още по-далеч, на разстояние около 25 до 37 мили, повечето дървета останали изправени, въпреки че много от тях загубили короните и клоните си. Точно по време на тези изследвания станало ясно нещо наистина поразително. Не бил намерен никакъв кратер, никакви останки или следа от метеорита, който уж трябваше да се е ударил в земята. Следващата експедиция през 1953 година, водена от Капа Флоренски и Метеоритния комитет на Съветската академия на науките, потвърдила същия шокиращ резултат. Никакви фрагменти, никакво място на удара, нищо. Тайната на Тунгуска отново привлякла вниманието на света, този път обаче предимно на медиите, които започнали да я обсъждат широко. Докато учените предлагали предпазливи хипотези, обикновените хора проявявали малък или никакъв интерес, което не е изненадващо. Тайната на Тунгуския метеорит била скрита под гъстите роеве комари и заключена в недостъпната дива природа, простираща се на хиляди мили. Именно поради това в района на удара успели да достигнат само няколко експедиции. През 60-те години на 20 век група от дадените изследователи провели независимо обширно проучване, но резултатите били по-скоро незначителни. Химическите анализи не доказали нищо необичайно в нивата на намерените елементи. Били взети 12 180 проби от почва, вода и растения от засегнатия район, но всички стойности попадали в нормалния диапазон. Не успели дори точно да определят къде обектът е ударил земята или къде е експлодирал във въздуха. Вместо едно ясно място били открити 6 възможни локации, разпръснати из региона. Още по-странно било, че координатите на тези места се различавали с до 1 градус ширина и дължина, което в района на подкаменна Тунгуска означавало разстояние приблизително 69 мили по направление север-юг и 34 мили по направление изток-запад. Дълго време мнозина смятали, че кратерът от падналия обект днес е запълнен от езерото Чеко, намиращо се близо до предполагаемата зона на удара. А след това през 2007 година изглеждало, че италиански екип геолози потвърдил тази теория. Когато обаче чрез радиовъглеродно датиране изследвали дърветата около езерото, резултатите показали, че те са с произход по-стар от самото Тунгуско събитие, което доказвало, че езерото възникнало много преди при предполагаемия паднал метеорит. И така идеята, че езерото Чеко маркира мястото на удара, скоро се превърнала в ново предположение и списъкът с теории за мистерията на Тунгуска продължил да се разраства. Едно от необичайните твърдения дошло от геолози, които отбелязали, че предполагаемата зона на експлозия почти перфектно съответства на кратера на вулкан, изригнал за последно преди приблизително 200 милиона години. Тъй като този район съдържа различни редки минерали от древна вулканична дейност, неговият геохимичен състав е изключително сложен. И именно това довело някои учени до новата теория, че Тунгуското събитие може изобщо да не е било причинено от метеорит, а да е резултат от вулканична експлозия.
Научни теории. От всички съществуващи научни теории, две са изследвани най-подробно и в най-големи детайли – теорията за удара на астероид и теорията за удара на комета. Теорията за астероида е класическа. Всъщност, тя била предложена за първи път още през 1908 година, същата година, когато се случило събитието. От тогава модерните изследвания и по-точните изчисления само доразвили хипотезата и добавили нови детайли. Според тази идея, към Земята се устремил астероид с диаметър приблизително 160 до 330 фута. По-точно казано, не става въпрос просто за падане, а за мощен сблъсък с гъстите слоеве на атмосферата с скорост над 44 000 мили в час. Този космически камък, или според някои версии къс от сплав от желязо и никел, експлодирал във въздуха на височина около 3 до 6 мили. Взривът, предизвикан от екстремното триене и огромното вътрешно налягане, бил толкова разрушителен, че астероидът се разпаднал на безброй малки фрагменти, нито един от които не достигнал Земята. И именно поради това, според теорията, не съществува кратер и не са намерени метеоритни фрагменти. Тази теория обаче има очевидна слабост. Трудно е да се повярва, че такъв масивен обект би могъл да се разпадне толкова напълно, че след него да не остане нито един видим фрагмент. За сравнение, може да се припомни събитието на Челябинск, когато много по-малък обект експлодирал в атмосферата, а въпреки това оставил множество фрагменти, които по-късно били намерени. В сравнение с Тунгуското събитие, пълното отсъствие на каквито и да е следи е още по-трудно за обяснение. Именно поради това, втората най-разпространена теория сред учените е хипотезата за комета. Както подсказва името, тази теория предполага, че обектът, идващ от космоса, всъщност е бил комета. Кометите се състоят главно от лед и космически прах, по същество замръзнали прашни топки, пътуващи през космоса. Тази представа би обяснила защо в горните слоеве на атмосферата внезапно се появило голямо количество лед и прах, което би могло да изясни странните бели нощи, които последвали. Също така има смисъл, че ако обектът е бил главно от лед, той може да се изпарил напълно при влизане в атмосферата и да не оставил никаква твърда следа. Освободената енергия при експлозията се оценява на около 10 до 15 мегатона TNT, което съответства на разрушителната сила на ледено тяло с размер около 160 до 330 фута, унищожено във въздуха. Освен това, много астрономи силно подкрепят тази кометна теория. Модерните изследвания потвърдили, че през 1908 година Земята преминала през особено гъст поток от малки метеороиди от комета Енке. Въпреки това и теорията за кометата има своите проблеми. Например, експлозия с такъв размер би трябвало да освободи огромно количество водна пара, което би довело до значително повишаване на влажността и силни валежи. Но няма доказателства, че нещо такова се е случило а компютърните модели показват, че ледена комета би се разпаднала на височина на 30 мили, което вероятно не би създало ударна вълна достатъчно силна, за да унищожи повече от 770 квадратни мили гора. В крайна сметка, макар теориите за астероид и комета да остават най-вероятните научни обяснения за Тунгуското събитие, те все още оставят много въпроси без отговор. Има и няколко по-спекулативни хипотези с много по-слаби доказателства, които се опитват да обяснят събитието като явление, предизвикано от нещо дълбоко вътре в Земята. Например, някои изследователи предложили, че в района на подкаменна Тунгуска под Земята се натрупала огромна кухина с природен газ, която внезапно експлодирала. Тази теория се базира на наличието на обширни запаси от природен газ в района. Представата е, че бързото и мощно освобождаване на метан би могло да предизвика явление, което много прилича на удар на метеорит. Но за да се приеме тази теория, трябва да се игнорира напълно горящата огнена топка, наблюдавана от стотици свидетели, летяща по небето. Освен това, как такава хипотеза би обяснила факта, че дърветата в самия център на експлозията останали изправени? Теории отвъд разума. Тунгуското събитие е породило някои наистина парадоксални идеи. За много хора най-убедителни не са внимателно конструираните научни теории, а смелите неконвенционални идеи, измислени от аматьори без официални квалификации.
Един от най-често обсъжданите примери е теорията, че над Сибир е експлодирал извънземен космически кораб. Учудващо, тази идея се подкрепя от няколко на пръв поглед последователни факта. Например, видимата траектория на огнените топки, която ясно определяла епицентъра на взрива, интензивната топлинна радиация и последвалата ударна вълна. Всичко това се свързва. Съветският писател Александър Казанцев дал най-живо изражение на тази теория в разказа си от 1946 година "Взрив" и по-късно в романа "Планета на бурите". А в неговата въображаема версия над Сибир през 1908 година летял извънземен кораб с ядрено задвижване, но станала повреда и корабът експлодирал при влизането си в атмосферата. С други думи, взривът не само наподобявал ядрена експлозия, той всъщност бил ядрена експлозия. Според тази гледна точка, всички явления, свързани с събитието, се вписват перфектно. Смелостта на тази идея, комбинирана с убедителното литературно представяне, привлякла въображението не само на широката общественост, но и на някои учени. Тя дори вдъхновила реални разследвания през 50-те и 60-те години. Разбира се, хипотезата за извънземните срещнала сериозна критика. Например, не може да се обясни защо не са намерени останки от кораба, нито защо не са се появили признаци на интензивно радиоактивно замърсяване, което би се очаквало след ядрен взрив. По време на разследванията обаче били измерени леко по-високи стойности на радиация от обичайното за района. По-късно тези повишени стойности били приписани на съветските ядрени тестове около Нова Земя. Интересно е, че известното научно-фантастично дуо, братята Стругацки, се опитало да разреши тези противоречия в романа си "Понеделник започва в събота". За да работи тяхната теория, те измислили понятието дисконтиниращо обръщане на времето. Според тяхната версия, космическият кораб идвал от Вселена, в която времето тече обратно на Земята. Така че когато преминал през земната атмосфера и с голям грохот се ударил, това било всъщност това, което хората на Земята наблюдавали. Извънземните обаче не знаели, че времето на Земята тече обратно на тяхното. Те спокойно преживели пожара на борда и на следващия ден, или по-скоро на предходния ден по земното време, излезли навън. Там, в нетронената гора, събрали проби от растения и тихо се върнали на кораба си и отпътували за Думама. Това наистина е добре разказана история. И ако харесвате такива фантастични истории, има много други интересни теории. От теорията на Тесла за лъча на смъртта до идеята, че Земята е ударена от метеорит, от антиматерия. Списъкът може да продължи, но тези оставяме за друг път. Днес всичките не биха се побрали във видеото. Едно е сигурно. Дори и днес Тунгуското събитие остава една от най-фасциниращите и най-загадъчни мистерии на 20 и 21 век. Да, теориите за астероид и комета остават най-силните кандидати, но докато не се запълнят празнините в тези теории, смелите и въображаеми идеи ще оцелеят и ще се разпространяват. Благодарим ви за гледането и ви приветстваме до следващия път.